След потопа хората отново се размножили. Отначало те живеели заедно, недалече от Араратските планини, сегашна Армения, където бил спрял Ноевият ковчег. Всички се чувствали като едно племе и говорили един общ език, но задружният им живот не траял дълго. Грехът пак се появил и започнал да разединява човеците. Зите дела и раздорите взели да се увеличават. Хората видели, че ще трябва да се разделят още повече, че мястото, на което живеели, им било тясно. Тогава потомците на Хам, върху които тегнало пророчеството на Ной, че ще робуват на другите, поискали да се разпръснат и, потиквани от гордост, придумали някои от Симовите и Яфетовите племена да започнат едно неблагоугодно дело. Хайде, рекли те, да си съградим град и кула, висока до небето, и да си спечелим име, т.е. да се прославим, преди да се пръснем по лицето на цялата земя. В този замисъл имало голяма дързост и гордост, затова той не бил угоден на Бога. Освен това, Бог не искал хората да се разединяват, а да живеят задружно. Бог не одобрил начинанието им. Най-добрите хора от Симовото потомство не взели участие в това беззаконно и надменно дело, а другите бързо започнали да правят тухли и да градят кулата или стълпа, оттам и стълпотворение. Отначало градежът вървял успешно, но Бог разорил нечестивото предприятие. Той смесил езиците на възгорделите се хора. Строителите престанали да се разбират помежду си. Тогава те изоставили постройката и се разпръснали по всички посоки на земята. Започнатият и недовършен град бил наречен Вавилон, което значи смешение. Потомците на Яфет отишли на север и населили Европа. Хамовите потомци заели Африка и част от Азия, а потомците на Сим останали в Азия. Като се разпръснали на разни страни, хората започнали полека-лека да забравят своето родство. Езиците им все повече и повече се отдалечавали един от друг. Това също много допринесло за окончателното отчуждаване на хората помежду им. По този начин произлезли разните народи. Всеки народ говорил свой отделен език. Докато живели заедно, хората имали една вяра. Те почитали единия истински Бог, Твореца на света и Промислителя на Вселената. Тази вяра те получили по предание от своите знаменити прадеди, наречените праотци – Адам, Сит, Енох, Ной и други. Тия праотци получавали разни заповеди и откровения от самия Бог. Когато хората се разпръснали на всички посоки, започнали полека-лека да забравят преданията на праотците и вярата в истинския Бог. Вследствие на греховете си, те станали неспособни да получават нови откровения от Бога. Виждали в света много сили и тайнствени явления, които не могли да си обяснят и от които се страхували. Поради всичко това, те започнали да боготворят тези разни природни стихии. Едни боготворили слънцето, луната и звездите, други земята, морето, огъня, а трети разни животни. Така вместо единия истински и невидим Бог, хората взели да почитат много лъжливи богове. Суеверните народи делили тия божества на добри и зли в зависимост от това, дали добро или зло очаквали да получат от тях. Скоро започнали да си правят видими изображения на тези божества от дърво, камък или метал. Тези изображения се наричат кумири или идоли. Народите се покланили на тези идоли като на богове. Затова били наречени идолопоклонници. Идолопоклонниците се наричат още язичници, понеже произлезли от народите, които заговорили след вавилонското стълпотворение на различни езици. За да умилостивят боговете си, язичниците взели да им принасят жертви. Отначало те им принасили в жертва разни животни, а по-късно дори хора, и при това често пъти собствените си деца. До такова безумие стигнали язичниците, след като се отдалечили от истинския Бог. От историята на Вавилонското стълпотворение научаваме, че не всяко дело е угодно на Бога. Делата, които се вършат против Божията воля, с дързост и гордост, не могат да получат Божието одобрение, затова те и не успяват. Ние трябва да вършим всичко с Божието благословение и за слава Божия. А за да можем да постъпваме, всякога трябва да имаме в душите си страх Божий и вяра в Бога. Иначе, загубим ли вярата в Бога, ние щем-нещем, ще станем и до поклонници, защото ще почнем да се кланяме на нещата от този свят и да живеем за разни неща, които нито са Бог, нито са Божии. За да не стане това, ние трябва да поддържаме връзката си с истинския Бог, като му се молим редовно
и изпълняваме Неговите свети заповеди.